Здравейте хора, днес сме отново в Weed Pixel и виждате, играем с Texture Pack BDcraft. Ще има линк, откъде си го свалите в описанието на клипа, или пък няма да има, защото телефон не знам как да ги качвам. Тук са догетата и кучетата. И той ни е новата база, общо взето. Кажете ми кеф или ва, не много. Добре, още. И отново на ролбакна, още съм с тази тъпа лопата. Защо? Аз бях с Silk Touch. Изтеглях 64 по 64 версията. Тук започнах да енчантвам един сет. Чайте да видя имаме ли храна. Яка храна. Яка храна, повторявам, добре имаме. Чайте е така. Да, оставам тук. И да, не общо взето, еми го моите нещо, той е косматия гръб. Динар Бончо, моето куче. Помните го, обичате го. Имаме Brawling Stand, всичко. Бикънче. 3 левенчаната, плиз. Тук ли? Не, от ролбака не, и вилджерите са тук. Power 5, Flame 1, Breaking 3, Infinity. Супер як ялък. Видях крипъра, видях и зомбито, просто не искам да се бия в момента. Не мога да цъкна тъпия контрол. Този Texture Pack много ме кефе. Фак лагва. Чакайте. Video Settings. Ще пуснем да изглежда да не лаги толкова. Батката Хома, неговият. Да. Майко, как робакна е. Пахти на локите кощата. Яйцака беля храм. И да, 3D ми е Texture Pack-а. Каза са Sparks per BDcraft. Малко полагва, сори за което. Чайте. FN, F3A. Така. Той на дано едно 3D къщата. И скелетън спаунера от миналия епизод е тук надолу, вече готов. Може да се фарми. Много добър. Там синя овса и една крава. Грозна крава. Дърно е 3D. Да, той е на додото. Вижте, аз имах ранг. Сега отново съм юзър, при положение, че бях Weed плюс Факюлак. Що трябва толкова да бъде? Знаете ли що съм направил? Админа дойде и наспами 20 най-малко плей за тука, които ни правиха яко демидж. Ние не можехме да се оправим. Накрая лефнахме, изчакахме малко да споде спалнат, беше останал там един. Понеса ни дървото, якотото и мъничкото дърво е тука. Имах един стак и нещо диаманти. Сега съм само с 9. Нека да идем пак в хомът. Чайте, ще намаля горе-долу графиките, е така. Добре е пак. Въдицата ми още е тук, странно. Тук са ни айтемите. Бахти. Мизерията. Ето е айронцета. Супер як е. Но аз лично си ходя с моето Diamond сетче. Може да взема една айрон каска да ходя. Но не.
Той клипче какво сме правили в сервера. Естествено. Новата мишка е тук. Не ми трябва да си две. Насъм другото куче. Аз имам едно. Динара Боун. И дървото е супер яко. Това кончото е почти всичко. Плиз. Аз ги тях на Ицо. Фак. То стик шарпак много товари. Чакайте се. 8. Не съм свикнал още на лаптопа. И да, той не е катунчето. О, ще ли да намаля графиките? Чай се. Unlimited. Fast. Large. Particle. What the fuck? Колко товари. Супер много лагва. То тук е и от всичко друго. И добрата страна на пускането на вилджерите беше... Чайте малко. Те стрелят, не прави нищо. И на пранка от админа, който ни пусна и вилджери. Вече знаете кой е доброто вилджерите. Ние имахме супер много. Ето те са целите и влизате в комбат. Чайте малко. Малко късно се сетих. Тихайна Юта. Да, едва ли ще кажат, защото тук са само 5 човека. Да, няма да кажат скоро. Ще се върна като видя какво да направим. Върнах се, не измислих нищо, сега ще се покефим. Лак. Ще пообиколим. Чайте, има свиня свинска. Май издавате нови звуци. И ако се чуете с край, нали го теглите, вече се го правите. Цъкате да се разпаки. Ето, Barbie Craft 64. Done. Rest now repeater. What the fuck? Но съм то просто не гледах малко екрана. Всичко изглежда с този текшер пак супер яко. Върицата е много детайлна. Супер яката въдица, брат. Ейш. Да. Играя от вчера с този текстур пак. Мен ме кефи. И мисля да се върна, когато събера 30 лева, да енчантнем. Пак сме тук, вече сме на спамерчето, май паднаха няколко скилта, да. Не са на един хит, защото сме на единия спамват, ако трябва да ги правим един хит. Супер якото спамерче си е. Айде, чакай, аз цъкам контрол, бе. Естествено е. Да, ще пофармим малко, скучничко, има да ви поговоря за канала ми, да ви кажа спешъл. На 15 абоната, които май вече имам, вие гледате клипа малко след записването му. Мисля, че вече ги имам, защото ми казаха, че съм ги дигнал, но сигурно ме лъжат. И би трябвало, ако ги имам, се постригвам. Постригвам се, да. Ще се постригвам наистина, ама наистина.
Тук малко печка съм сложил, не знам защо. Тук блоковете. Някой път може да го красим. Тръгнах да правя 30 лева енчантинг, но се отказах. Супер якия е този текстчер пакет с слаби бронца. Вотнах, спечелих кит PvP. Спечелих няколко пъти евент, те дадат същите брони, както си първо място. И хора, аз ви помолих да играете в този сервер и като гледам никой не играе тук. Исках да поиграем заедно някакъв така сближивитин вид, да се получи яко. Нека да застана вкъщи, ще се върна вече, когато наистина ги събера. Вижте какви яки торчове. Добре ли се вижда? Не виж свет ми в ръката, супер якото. Но реално те ще пак. И да, връщам се вече наистина, когато сме готови с енчантмент. Айде на месо! Чувствам се яко. Уга-буга. И ето ни отново вече готови с енчанта, да видим какво ще излезе. Тук има Fire Protection 4, зле е. А тук Unbreaking 3. А тук и Power 4, аз имам Power 5. Нали? Да. Ще вземем ботушките. Какви? Знаех си. Това тробак, аз се знаех какво ще има. Нека да се върнем в Махом. И оставим работите. Главичка. Успех. Кончето ламборджинито. Тук ми е другото ламборджини. Тук прочетете си го. Чайте да ще ви приближа малко. Видите, не видео settings в Какво да направя така? Ето го магазина на Отеро, да не ми избяга Lamborghini елементото. Итеми. Си краднем или да не си краднем? Няма си краднем. Някой яко го е прицакал. Така. Къде оти? Тук оти. Корас дърт. И още. Фаст. Той се го купи. Така. Къщата ми на Баяга. Адска.
И да хора, чао до скоро.